През 2025 година българският пазар на недвижими имоти показа динамично развитие, като цените на жилищата отбелязаха устойчив ръст във всички големи градове на страната. Най-силно поскъпване се отчита в столицата, но значителен ръст има и във Варна, Стара Загора, Русе и Пловдив. Още за тенденциите и цените ще ни каже сега Йоанна Йотова, която е строителен предприемач. Здравейте, добре дошли. Здравейте, много ми е приятно да съм днес тук сред вас. Кажете сега, в предпоследният ден от тази година, каква година изпращаме, за да можем после да си поговорим какво да очакваме през новата година? Ми изпратихме една много динамична година, трябва да очакваме една още по-динамична година. След като влезе еврото вече в сила като официална валута при нас, се очакват някои колебания на пазара. Според мен те ще бъдат доста краткосрочни. В дългосрочен план отново ще имаме ръст на цените на имотите. Естествено, търсенето няма как да спре, заради точно тази вътрешна миграция от малки към големи градове, за която обичам редовно да говоря. В крайна сметка хората непрекъснато търсят по-добър стандарт, по-добър начин на живот, а той се намира в големите градове, ние знаем. София, Пловдив, Варна, Бургас. Нормално е хората да искат да се преместят в такъв тип по-голям град, където имат много повече възможности. Това създава един много голям бум, много голямо търсене, един балон на пазара за имоти и съответно цените ще продължат да растат в следващите няколко години. Какво? Категорично. Имаме голямо търсене, малко предлагане, много стари апартаменти, малко нови. Къде се къса тази нишка на предвидимост? Ние имаме и много голямо предлагане и много голямо търсене. Това е нормално, тъй като все пак има голяма аудитория, която търси покупка на подобен тип актив. Интересното е, че за времето хората с годините започнаха вече да гледат на жилищата не просто като на жилища, в които да прекарат живота си, но и на инвестиционни активи. Тоест, класическият българин обича да купува колкото се може повече жилища, да има, както се казва, и за внуците, да може да ги подсигури и естествено, ако може тези жилища да изкарват един добър пасивен доход, още по-добре. Естествено, с този начин на мислене няма как цените да спаднат. Сами се сещате, че това търсене няма да намалее и цените ще продължат да вървят нагоре. На какво залагат сега желаящите да си купят жилище? Двустайни, тристайни, основните параметри, на които обръщат внимание? Класиката си остава двустайно жилище, ако може естествено да не е прекалено маломерно, с достатъчно високи тавани, среден етаж, разбира се, южно изложение, това си е класиката, това винаги ще бъде така и няма да се промени, но хората започнаха да гледат и малко по-инвестиционно. Тоест те вече не държат задължително на тези неща, могат да направят компромис и с гледката, и с изложението, с много неща могат да направят компромис, но с цената трудно правят компромис, ако не смятат, че това е добра инвестиция. Към отношение на кварталите, само да ни кажете към кои се съсредоточават, ако говорим тук за София. Да, според мен това е известен тип грешка в клиентите. Сега ще обясня защо. Повечето се съсредоточават върху южни квартали в София и център. Обаче там цената е много висока. Аз обичам да говоря за подценени райони, предимно Северна София. Кои са тези райони? Дайте да ги назовем. Например, които се подценяват. Подуене административно се води широк център. Той е много близо до идеалния център на София. С кола аз лично съм засичала само на 7 минути с кола. Което не е много. Но транспортът е свързано, все пак няма метро. Да, строи се непрекъснато все нови метростанции се отварят. Има много широки булеварди, много по-малко светофари, отколкото в Южна София и това създава една много бърза динамика на хората да се придвижат от една до друга точка. Естествено, се стоят много по-малко в задръствания, много по-малко гориво харчат, много по-малко нерви изразходват, за да могат да се придвижат. А те всъщност, повечето клиенти не гледат толкова натам в момента, колкото да има изложение към Витоша. За тях това е приоритет. Обаче, едно време, преди 10, 15, 20, ако щете и 30 години, това, което в момента ние виждаме в южните квартали, въобще не е било реалност. Били са едни полета, в които са се разхождали едни коне и никой не е гледал толкова перспективно на тези райони, докато не са влязли определено количество строителни предприемачи и не са променили цялата картинка. Същото ще се случи с северните райони. Рано или късно няма как. Ще се презастроят южните и съответно всички ще се преместят към другата част на София. Това е неизбежно, да. Неизбежно, естествено. И съответно тези, които са влязли в най-ранен етап в Северна София на най-ниските цени, ще реализират най-голяма капиталова печалба. Естествено, говорим тук и за създаване на комфорт. Да има училища, детски градини, всички необходими институции, на които да могат да хората да живеят комуникативност на мястото. Абсолютно. Това постепенно се изгражда. Ние го виждаме, че то се изгражда. Но кое определя
цената и стойността на едно жилище, защото виждаме това непрекъснато покачване и вие като строителен предприемач какво вдига цената? Скъпи са материалите ли сега? Арматурата ли е скъпа? Труда? Няма работници, които да построят един блок, въпреки че виждаме доста се строи в София, но вашите колеги казват, това са строежи, които са издадени разрешителни още преди 5-6 години, чак сега се реализират. Вижте, всичко е скъпо. Строителството е много скъпо. Фактурите, които ние получаваме от нашите подизпълнители, са много големи. Не защото ние отталчно сме решили да сложим жилищата на една много висока цена, защото пазара се качва нагоре, ние сме решили сега да забогатяваме, няма такова нещо. И труда на майсторите е скъп, и материалите са скъпи. Всичко е скъпо, но живота като цяло поскъпва. Ако погледнем наистина отново назад, 10, 15, 20 години, ние за определена стойност пари сме можели да купим едни активи. Сега за тази същата стойност ние не можем да притежаваме същото нещо. Просто живота поскъпва, парите се обесценяват, нещата вървят в съвсем друго измерение с годините. Това се опитвам да се изясня. Толкова ли са поскъпнали материалите, защото ако преди години можехме да търсим апартамент за 1000 евро на квадратен метър, сега под 2000 евро не можем, според мен, горе-долу трудно да намерим. Колко толкова много се е повишило или това, което вие казвате, някой си мисли алчност, някой иска да купи, да препродаде, няма имоти и затова колкото по-малък имот имаш и е останал на пазара, гледаш по-скъпо да го продадеш. Вижте, аз не съветвам да се пазарува прекалено ефтино. По простата причина, че това означава най-вероятно, че строителството е направено с по-нисък клас материали. И утре не се опаквайте, ако ви протече покрива, нещо се случи с терасата, мазилката се напука. То ще излезе двойно по-скъпо. Точно така. Точно така. Тоест в един момент, когато строителният предприемач издаде сградата след акт 16, тогава тя вече става ангажимент на всеки един жител в въпросната сграда. И съответно разходите ще трябва да се покриват от хората, които живеят там. Ако те са купили ефтино и сградата е построена наистина с много по-нисък клас, защото тя може да бъде построена с по-нисък, среден, с много висок клас материали, то тогава да не се сърдят на никой, защото те са направили информирано решение да пазаруват много ефтино, но няма как в крайна сметка колегите, които са строителни предприемачи, да дадат хем много ниска цена и в същото време да строят с възможно най-високия клас материали, така че, както се казва, следващите 30 години да не се налага абсолютно нищо да правят клиентите. Те няма да могат да си избият съответно и тази инвестиция, която са направили. Но госпожо Йотова, по време на COVID-пандемията забелязахме една тенденция. Сега не знам дали е същата, вие ще кажете или ще ме поправите, ако греша. Има ли търсене на къщи около София, районите около София? Изобщо има ли такива предпочитания на потребителите? Има все повече такива предпочитания. Хората искат да живеят колкото се може по-комфортно, колкото се може по-добре, колкото се може по-близко до голям град. Разбира се, този пазар ще продължи много сериозно да се развива в следващите няколко години. Очакваме много сериозен ръст на цените, когато говорим за къщи, но това е абсолютно нормално. Колкото по-голямо и по-добре изглеждащо и по-комфортно, толкова по-скъпо. Ако потребителя иска комфорт, ще трябва да си плати съответната цена, просто защото и за всички останали преди това не е безплатно да изградят този комфорт. Променя ли се профилът на купувачите и това, което те търсят? Казахте по-комфортно, търсят ли затворени комплекси, да има някакви допълнителни екстри, фитнеси, магазини, спортни площадки вътре в самия комплекс? Разбира се, че се променя. Предимно всеки предпочита да живее в затворен комплекс и всичко, ако може да му се намира в този затворен комплекс, и ако може да не излиза. Него, да. Точно така. Защо? С какво се обяснява това? Ако едно време всички са излизали, имало повече паркове и градинки, нещо, за което сега казват хората, че милеят, сега пък искаме да се затворим в комплекс. Търсят лесния начин, лесната пътека. Колкото се може по-бързо да не правим много усилия. Ако може само 2-3 крачки да направим да стигнем до магазина или въобще даже да не ходим, да поръчваме онлайн. Всичко да идва на вратата. Както се казва, хората търсят максимално лесния път вече и пазара го предлага. Срещу съответната цена вие всичко може да имате. Интересното е, че клиентите напоследък гледат наистина вече повече към инвестиционни жилища. Тоест, ако едно време са купували повече жилища за себе си, за детето си, евентуално ако имат възможност за внуците, да подсигурят и тях, вече наистина се пазарува колкото се може повече. В България това е приоритет номер 1, да се купуват апартаменти, не толкова акции или някакви други активи, както са американците, например. Тук се пазаруват апартаменти. Това е най-любимият актив. Можем ли да направим една съпоставка колко по-високи са цените тук в София и като погледнем към другите по-големи градове? Вие ги изброихте в началото. Да. Варна, Бургас, Пловдив, където също се съсредоточават много голяма част от населението.
Колко сериозни са тези разлики? Не са чак толкова сериозни, има ги, но София винаги ще държи най-високото ниво. Това е нормално, защото все пак е столица, тук е най-устроено, тук са най-големите възможности. И винаги казвам, всичко, което се намира в границите на София град, дори София област, е нещо като златна възможност за инвестиция. Без значение къде се намира, дори да е на най-непривлекателното място с гледка към централните гробища. Познавам хора, които много купуват там и реализират много голяма капиталова печалба. По простата причина, че там има огромен трафик от хора, които минават и също живеят. И те искат да живеят на по-хубаво място. Абсолютно нормално. И вие казахте, като има презастрояване в другите райони, то е нормално и хората да поглеждат абсолютно, трябва да се преместим. Посока, да. Точно така, трябва да се преместим в другата посока, но винаги да останем ако можем, в границите на София град, а тя ще се разширява, тази граница. Ще става все по-голямо. Виждате, през 2020... Къде ще се разширява сега? Към северните райони, към южните? То няма, трябва в планината да влезем вече. Вижте, значи, така се получава, че виждате зелената и синята зона се разширяват през 2026. Съответно, постепенно ще почне целият град да се разширява. Малко по малко. Ще видим на къде и какво ще се случи, но истината е, че София ще продължи да се развива и то с много биясни темпове. Споменахте няколко пъти, че се купувате жилище с инвестиционна цел. Какво означава с инвестиционна цел? Търсим си едностайно апартаментче някъде тук в бизнес парка или до метро де, за да можем по-лесно да го отдаваме под наем. Как да разбираме имот под формата на инвестиция? Ами много типове имоти се търсят, включително и гаражи, и то много силно се търсят гаражи и паркоместа. И те са вече много скъпи. Много скъпи, които и някои от тях виждам, че клиентите обичат много бързо да ги препродават, за да си реализират печалбата, други обичат да държат под наем. А какво, заради недостига или защото сега, ако си говорим за материали за един гараж, колко по-високо качество да има, след като ние ще си оставяме само колата там, нали? В крайна сметка имаме гаражи колко 20-30 хиляди за един гараж. Хубавото на гаражите е, че когато ги купите от строителния предприемач, нищо не трябва да правите. Не като апартамента, който трябва да го довършите, да му сложите вътре интериорни врати, баня, инсталация мивка, на всичко, да. Точно така. Всъщност гаража вие го взимате готов. И директно или го препродавате, или го отдавате под наем. Това е много лесен и приятен актив, а при положение, че в София има много голям недостиг на места за паркиране, един подобен тип актив се оказва като едно безценна част от портфолиото на клиентите и нещо, което реализира много сериозна печалба. Говорим от порядъка на 10% и нагоре. Колко бързо си избиваме инвестицията, ако вложим средства, които имаме сега в закупуването на нови жилище, след това го отдадем под наем, било то за някакви офиси или някакви други цели, или само отдаване под наем на самото жилище, колко бързо отнема като време? Много зависи на каква цена сте купили въпросното жилище. Винаги казвам, че печалба се реализира на входа, не на изхода на сделката. Ако купите по-евтино и на по-нормална цена, абсолютно нормално, много по-бързо, 2-3 пъти по-бързо да си избиете парите и да излезете на печалба. Повечето хора обаче гледат локация, гледат надценен район, гледат надценен актив, купуват скъпо и чакат нов връх, за да може да реализират печалба. Много по-трудно е да чакате нов връх да реализирате печалба, отколкото да влезете по-евтино в подценен квартал или район и съответно да просто с малко освежаване, така да се каже, вие вече да сте напред и да може да реализирате печалба. Какво да очакваме за новата година? Влизаме в еврото след няколко дни. Такава прогноза можем ли да направим? Ами аз, честно да ви кажа, очаквам лека паника в началото, може би леко задържане, лека корекция надолу, но вижте, пазара има нужда от тази корекция надолу. Не може асансьора да върви само нагоре и никога сега надолу. Само нагоре го виждаме, няма той надолу. Не спира и на етажите даже, няма междинна спирка. Обаче в същото време клиентите се оплакват, че много са високи цените и не могат да купят на ефтино, защото винаги са много високи цените. Но пък и търсенето е голямо. Така. Малко парадокс се получава. Сега е момента, ако има леко колебание надолу в цените, е момента точно сега да се купи, когато е по-ниско на промоция, така да се каже. Естествено, в дългосрочен план, но говоря поне от 6 месеца и нагоре, пазара със сигурност ще се стабилизира и ще продължи да върви нагоре. Това е 100% сигурно. Отново, както казах, заради вътрешната миграция от малки към големи градове. Само на финала нещо още, което ми се струва важно и за хората, които живеят под наем. Имате ли наблюдения за наемите? Дали те продължават да растат и дали вече е по-изгодно да си купиш собствено жилище и да влагаш средствата в това, отколкото да плащаш наеми? Разбира се, че и наемите продължават да вървят. Те не са самостоятелна бойна единица от целия пазар. Сега, в крайна сметка, много зависи каква визия имат клиентите, какво искат да правят. Ако един потребител много обича да пътува, не се задържа дълго в
въпросното жилище, по-добре да не се, да не взима голям кредит, да не се ангажира с такава дългосрочност в размер на 30 години и то много големи вноски. Ако говорим естествено за човек, който иска да подсигури семейството си, иска да гледа децата си в това жилище, тогава вече този разход се оправдава доста сериозно. Всеки според приоритетите. Много благодарим за този разговор. И аз благодаря.